Здравейте на всички! Аз съм Емре Метин. Днес сме в Шиле Еренлер. Ще разгледаме нашата покрита префабрикована къща от 102 квадратни метра, която направихме за господин Хайдар. Хайде, нека заедно разгледаме тази къща. Префабрикованата къща, която виждате, има веранда отпред с площ от 15 квадратни метра. От тази страна има еркер и прозорците са антрацитено-сиви с решетки. На външната фасада на тази префабрикована къща, която виждате, е направена допълнителна облицовка с ялипан. Когато влезете, тук ви посреща една спалня. Тази спалня е с площ от 15 квадратни метра. Тук има детска стая с площ от 10 квадратни метра. Отдясно тук имаме един хол. Това е хол и кухня с площ от 30 и 3 квадратни метра. С височина на тавана 2,80 се постига наистина просторен вид. Както виждате, кухненския плод също се намира тук и е доста просторен. Тук печката на дърва също отоплява тази къща без проблем. Тук, както ясно виждате, има и една напълно оборудвана баня. Това е баня с площ 6,5 квадратни метра. А тук накрая има спалня и родителска баня. За този и подобни продукти можете да се свържете с нас на prefabrikevim.com или на 553 935 10. Нека тази къща, която построихме за Гин Хайдар, му донесе късмет и благословия. Ще се видим по-късно.